Здравейте хора, аз съм Мейт и вече няма да се казвам Мейт, както сте видяли сигурно на страницата ми. Вече се казвам Prinoxer, защото просто когато напишете Мейт в YouTube, има много други, които са Made My Day, някакви такива глупости и просто не мога да намерите, а Prinoxer никой няма, с две ита, май с едно нали, има един, но не знам точно, но съм го направил с две ита и надявам се просто това име да ви харесва, нали, на мен ми харесва принципно. Да, сменил съм си снимката, вече има 41 абоната, което много ви благодаря. И така, реших да почна да снимам на Мафия 2. На Майнкрафт не съм правил, така да кажа, от доста време клип, нали? Доста време, примерно една седмица. И сега ви казвам, извинете, че не съм качвал такова. Просто сега имам някакви проблеми. Вече нямам, защото си купих нова мишка. И второто, което е, не снимах, защото микрофона ми се беше скапал и когато си увелича звука на колонката и микрофона ми се увеличава, но тогава клипът той се чува много, аз не се чувам. Когато намаля звука на тон колонката, аз пък се чувам много бавно, много малко. И си купих нов микрофон тракър, някакъв за 5,50 беше, някакъв супер такъв, но става, в клиповете се чувам добре. Така, какви сме до стори? Continue story, аз нямам други сторите май. Но аз започнах, исках само да се чувам там да се чувам, понеже има едни стрелби тук. Гледах само първи епизод на един пич и да, ето тук, където почва се стреля и така, нека започваме сега да играме вече. Сега, да, трябва тия да ги убием. Хечваме да ги направим. Аре да. Игра на медиум, на нормално, на трудността ми, нали? Така. Мув, да, това мува, всеки го знае, сега и да не ми го пише. Не! Нали, там става страшно. Сега трябва да се чувам, защото направих проба и би трябвало сега да се чувам. Тия са италянци. Италянци, испанци, нещо такова ми звучи. Тук спрях клипа. Просто исках да видя как ще се чувам, нали, за клипа. Така, сега да видиме. Тръгвам. Клипа ще се състои от 1-2 чаптера, примерно. Зависи колко са дълги, нали? Така, едно. Така. И сега трябва да го отметна. Да, точно пък там попадна. Как стана това? Аз съм много точен. Това от играта направено. Това малко ме дразни, защото не е реално просто. Просто някакво гати. Как па точно попадна? 3. Така, да, аз имам само едно оръжие на 3. Са. Тук е. То ще отвори. Хедшот. Хедшот ще се стара. Хедшот и не направя. Хедшот. Май сме готови с хедшотите. Така. Няма никой. Тук. Усетих оръжие. Оп, ето. Вземи я. О! Това яките оръжия. Така. С това ще съм за сега. Кефи. О, това е доста яко оръжие, между другото. Мен ме кефи доста. Скачам му. Така, нека вземи това оръжие. Някакво яко. Сега трябва да кик. Ще отворя и не, остави го. Yes. Нека вземи това. Не! Аре, спрете! Спрете просто, ето така, знаете какво означава спрете? Така, сега какво правим? Тази игра, когато сте на малко на кръв, става черно-бял. Тук какво става сега? Какво правим? Трябва да ги стреля на тия явно. Така, да, съм гледал епизод на това, ама все пак съм го забрал, защото
Доста преди време исках да снимам на тази игра, но просто не съм се сетил, забравил съм. Ма няма повече. Или има някъде. Абе, ей! Така. Са ново оръжие ли взех? О, някаква друга пушка. Вау. Не, това най-много ме кефи е това. Това са тук и какво правим? Не. Верно, тук се стреляше. Аз съм гледал само първия чаптър. Сега тия, какво го правим? Трепаме. Така, сега... Ей, така. Почваме. Аре де? Топа не мога повече на там. Трябва да си направя малко по-малък DPI на мишката, че ми е голямо, не. Не бе! Не ме убивайте! О-о! Фак. Верно е фак. Верно е фак. Dicevo al mio amico di stare attento. C'è porca le rosine. Attenzione, fai ciò che ti è stato detto. Che le sei stato le coleselle. Ne го прави, моля. Ох, това дуфи. Качели. Che diavolo sta dicendo? Chi si не трябва да... Не стреляй по момчето. davvero Don Calò. Cacetto, un congeco samaritano cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani. Non ditemi che mi credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiazzi del posto. Ci rendiamo? Така. Откак по-добре. Силно име чуете по-добре. Don Calò. Някои истории, които са ми скучни, ще ги превъртам и тая май ми е скучна. Харчи тук вика войниците. Това беше. Супер. Така, нека видим сега какво ще стане. Така. Information to the authorized wheel. Извинете, котката ми седи и прави гатите мите звуци. Все едно, айде, не казвам. Така. Кати. Батите пата котка. Ако знаете какво прави. Някой така места може да ми се бъгва да няма звук. Чуват се хората, но не се чува самото движението. А я, ако направя, то па скипва. Добре, айде, скипваме го. Тук сега ще ходи на някъде с багажа си. Джо ме е взел. Този вътре от колата, дето е отясно, се казва Джо. Това поне съм го научил. They're saying this is the coldest winter on record. Papers say it's going to keep up like this for weeks. Don't worry though, a drink will warm you right up. How long's it been since we had a drink together, Vito? Какво? Че гледам назад. Само очи като карам, какво мога да правя? Какво с Корола? Като го цъкам и си сменявам камерата, нали? В GTI е така. Макар че аз на GTI не съм толкова голям фен и не знам дали ще снимам на нея. I kept reading the papers to see what was going on. And you know how much I hate reading. Това нещо се изнерви. You guys kicked Mussolini, right? Като тревестит. Въобще всичко му е спокойно, не му пука въобще. No shit. Don Calò. I heard of him. Сега видим къде ще ходим. I know guys like him over here. Wise guys. You work for them, you set. You fuck with them, you die. Nice to see you've been busy. Yeah, and I heard you got a medal, right? From old man Patton himself. Whoa, so you're a real war hero, huh? Я да видим. Не може да се превърти. You screwed a couple of Sicilian broads and came home? Yeah, right. The old country.
Over here you can screw anything with a heartbeat. No one gives a shit. Са отиваме някъде. Here's to the US of A and to having you back Виж, home. това от клипа не си го спомням точно къде отиваме. Salud. Salud, чинда. Това вече го превъртаме. Такива на маси ще ги превъртам, ако има още такива, нали? Защото само си говорят и някои думи. Аз съм на 12 години, може би в описанието го пише и с английски не знам чак толкова добре. Но като порасна, мисля, че ще го науча добре. Каса, къде? Къде те хора? Тука ли? Къде? Object Market on the radar. Че трябва да отида на радара. Сега някъде силно в някакъв апартамент. Да, Walk Your Mother, да отида да си видя майката или нещо такова. Моята майка. Да, изглежда, че седна някъде в апартамент. Нещо ще прави на Не. Става. Тук е гати цигански апартамент. Така. Айде. Да. Go upside to Mama apartment. Hi, Mama. I'm back. Vito, my boy. My boy is home. I thought I'd never see you again. Francesca and me, we wait. Hey, sis, what's going on? We wait for you. Yeah. Това май е жена му. Sit down. You must be hungry, Vito. Или сестра Francesca му. made you a special dinner. Zuppa di pollo. It's good for you. Wow, looks good, Frankie. It's a shame your papa didn't live to see this. Да, това май е сестра му. Proud, Vito. Yeah, sure. Vito, you know Колко better. нереална чиния. Sorry, Mama, sorry. Benedice, Signore, pronunciare la tua volontà. Някакви молитви. Provvide nel cuore piccino di una. Някакви молители. Явно това семейство е вярващо. You should get some sleep. Your room is just like you left. Да хода, спя, стаята ми е много хубава, харесва ли ми някакви такива. Чай са, това банята. Няма сме културни, няма затваряме. Би трябвало тук да ни е начи спалнята. Да, това ни е. Нашата спалня ще си я затвориме. Сега на това ли легло? Или на това? Аре, на това. Или сега сигурно е на това ще седне, защото е по-светло. Не. Не се знае. Сега ще видим като става, ако има такова. Да, на това легло се събужда, да беше светлото. По боксерки и по потник. Get dressed. Това ли ни е? Да. Това е само... Това ни е дрехата. Нямаме друга. Нека си отворим вратата. Здравейте. So you have to go back soon? Actually, looks like I won't. Joe's taking care of it for me. Joe! Това го превъртам. Нещо си говорят за Джо и майка му не го харесва. Поне така, както го каза. Джо! Така. И са надолу. Go to Joe, какво? Таб, знам, че се отваря. Go to Joe place. Значи трябва да ходим при Джо. Така. I don't give a damn. I don't care if you gotta sell everything you got. What the hell's going on here? You mind your business. Тук нещо май ще защитава сестра си или гаджето си. Опа! Нашия разбойник. Спейс. Знам, че се защитава. Това го удряме. Да, додж. Извинете. Арела. Туф. Много реално биене е тука. Много ме кефи. Така. Ще му разбиеме на точинето. Няма се прави на толкова важен. Комбо.
Пънч комбо. Аре да те довършиме по-бързо. Аре, мреш. Аре, умирай, бе. Бати на обара. То не може да се бие въобще. Дет сме с него. Нашия е разбойник. Зъбите му отидеха. Това е малко. Какво му прави с мускул? I'm sorry, Vito. We didn't want to bother you with this. Това май е сестра му, защото ти приличат. Come on, tell me what's going on here, Frankie. Right before he died, Papa borrowed money. A lot of money from a loan shark. Thinking he'd get a better job and pay him back. We found out right after you left for the war. How much? $2,000. What? Shit. The worst thing is this guy wants it all back by the end of this week. Otherwise, the debt goes up again. I ain't gonna make that kind of money working at the port. Who is this guy? I don't know. Mama won't tell me. It's okay, Vito. Че We'll не иска manage говори с somehow. майка си, нещо Don't такова. worry. I'll take care of this. I promise. Thanks, Vito. Ако нещо не превеждам както трябва, извинете. I gotta get my hands on $2,000 fast. I bet Joe. Добре, това да го скипваме. Тази си тръгна. Сега си говори сам. Склерозата да не ни фане сам. Така, да, ето, да, това го знаех и преди. Казах. То наблизо. Коли знам, че в началото не може да караме. Някои неща знам и то от първия клип само иначе. Чаптър 1 само съм гледал. То войник. Може да се закачиме с някой, примерно, но няма го правя. И сега трябва да го биеме, защото иначе той ще ни. Ма мога да просто се махна. И този ще почне да бяга, сега ще видите. Иска си боя. Иска се го. Окей, щом го искаш, ще го получиш. Ето, получи си го. Следващ път да не се отваряш толкова. Така. От началото знам, че е зима и после става вече лято, нещо такова. Пролет. Просто се маха. Hey, watching. Ей, гледай. Вземеш колес. Аре да. Excuse me, ma'am. Do you know where Joe Barbaro lives? Тук е, как го оцелих точно. Бре, ще сега видим. Чистачка. Какво гледа? This is a bad time. Това го превъртам, хора. Просто не ми е интересно. Ако искате да гледате историите, напишете в коментарите и You made enough cash for all this in the last 3 years? More like the last 3 months. I barely had time to furnish the place. 3 months? Като го минеме, ще свърша клипа. Just gotta know the right people, and you're all set, because you know me. Какво искаш сега? Мяре си ходеме, не мисля ли в това тъпа? So you thought about what you're gonna Аре, do now? тръгваме. You said you were going to introduce me to that guy Giuseppe. Няма да чакам. Ако искаш. Излизам навънка. Няма да седя по това. Да, и то нали много реално се телепортира към мен. Къде са? Forward Joe. Ще ходим в гаража. Няма го следвам. Not really. Well, Право отивам към гаража. besides the usual, you know. Има го Find a nice гаража. girl, settle down. О, гледайте, остават ни стъпките. Това е супер яко. Името ни. Така. Не, всъщност моето име. Така, бе, дълго и широко. Whoa! Hey, there's gonna be plenty of time for that shit later. Не, Right това е now, тук. I'm gonna make sure you live a little. Това пита. Hey, Да. you think I could, What? Drive, Vito? The roads are icy. You ain't never drove a car before. Joe, I was driving almost the Вито whole time I was пита... over there. Видо but this пита, ain't no че tank, иска Vito. да кара, This is нали? one of the nicest cars money Джо can му се buy. кара, че не мога да кара някакви такива глупости. What the hell's a Jeep? It's, never mind. You gonna let me drive or what? All right. Here's the Yes. keys.
Just be fucking Ще караме. Ще караме. Alright, when it's cold as fuck outside, you gotta give it a little more gas than usual. F. Извинете, ако нещо. F. I know, Joe, I know. Не искам F. Просто с F не съм свикнал да се качвам в колите. Принципно GTI San Andreas, като бях, скачвах с Enter и Control направо. Controls, Keyboard. Някъде където има F. Enter, да, ето. Правиме го Enter. Какво? Да, точно така. Yes, да, yes. Enter някакъв, свикнал съм. Да, това всеки го знае, че така се кара. Спирачката. И сигурно дрифта ни ще бъде с Space, да. Вау, колко по-различно е карането, отколкото с GTI San Andreas. Джони вика по-бавно. Да, ние дори не сме дигнали 40. Няма да слуша. Даже ще прави дрифта. Да, ето. Знам само, че полицията, ако караме бързо, ще ни хване и също знам, че има, като цъпнем L, да ни показва колко може да караме, колко ни е предназначено тук да караме, нали? И ако караме над тази скорост и сме до полицай, нали? Просто ни казват vehicle и speed, някакво е такова. И трябва да имаш глава. И можеш да подкупваш полицаите. Да, това го знам. До 2 звезда може да ги подкупваш. После почват да стрелят и... Абе, ние го поминахме. Няма докато говоря с вас и... Много са маневрени колите, забелязвам. И това дали... Това какво не ме кефи. Просто дизайна въобще не ме кефи. Са от тука... Дрифт! Не можех си го направя. Сега какво? Тука май ходихме в един ключарски магазин, нещо такова беше. Май тук точно. И това, което ме кефи, погледнете. Оставих колата с завити гуми. Завити си гумите. Welcome to Giuseppe's General Store, a thief's paradise. You name it, he's got it. Even some... И това, което е якото там, къде трябва да влезете, ви е с вратата ви мига. Няма да гледам тази история, сигурно ще е скучно. We need a set of lockpicks too. That we do. And guess who's paying for them? Добре, купувам главите. Лев. Grazie. But you can test it right now. Here, take this lock. You just need to insert the pick into the lock and lift all the pins. Трябва да отключа бравата. Сега сигурно ще се уча как да крада колите и да ги отключвам. Когато ми е зелено, цъкам Yes. Много сме добри. Много сме добри. Easy, huh? Don't worry, you'll get the hang of it. I do it all the time when I lock my keys in the car. My keys of the car. Моите ключове за колата нещо. Какво? Open the door. Мислих open the window. You still feel like snagging that car? You kidding me? Трябва да отключим колата. Мога да смачкам из прозореца с Smash Windows. Айде, нека се пробваме. What? Трябва 2 пъти да го цъкнем така. Верно ли? Yes. Най-добре си чупим от прозореца. Wanted. Wanted е такива, че ни издирват. Сега мога да подкупим полицаите, сме с 2. Няма да подкупвам никой, защото имаме 20 лева. Тук май е в долари. Да, долари. Сега какво правим? Аз ще ходя надясно, не ме интересува. Тим надясно. Трябва да ми избягаме? Не знам. Това не си го спомня от клипа, между другото.
Дрифт. Сега кажете ми, че не съм про. Alright. Looks like we lost him. So how do you like the car? Not too bad. Think I'll keep it. Alright, let's go find ourselves a body shop. They provide the kind of services. Трябва да ходим до... Hey, that don't sound cheap. до нещо там за дрехи. Just find any body shop. Не, боди шоп. Нещо за тяло. Къде отиваме всъщност? Гачен ключ. Това е сигурно да си оправяме колата. Да си оправяме колата. Ето нинго. Какво ще ги правим сега? How can I help you? Да си смениме номера! Сменяме си номера и така няма да ми такова. Айде! СА. Нали така сме в България. СА. В София, да. Аз съм софиянец. Така че ще бъдем СА. Оп, ето са. И това да мина. Са. Оп. Айде! Българите. Какво платих? Супер, нищо не плащам. Супер, той ми го плаща. Да, тя колата той иска да му я открадна, така че той би трябвало да си плаща, не би трябвало да му плащам. Така. Alright, next you should introduce yourself to Mike Bruski. They probably have some work for you. Alright, where is he? He owns a junkyard over at Riverside. You can't miss it. Чай ще го изчакам. Къде е я? Drive in Joe, see Mike Bruski. Къде е това, бе? Трябва да закараме Джо до Майк Бруски някакси. Май там беше нещо като автоморга. Знам, че беше надалеч автоморга. Не знам, сега ще видим. Този чаптър се оказва доста дълъг. Are you kidding? I don't need no dance moves. I got charm, my friend. Here, I'll give you some of my lines, so maybe you won't have to spend so many nights with Rosie Palm and her 5 sisters. Hey, here's one. Hey, is that a mirror in your pocket? Ето, че не говоря, ама ги слушам какво си говорят. Не, че доста част от думите ги разбирам, ама нещо там горе-долу разбирам какво се говорят. Те си лафят нещо, не говорят нещо, базекат се, нека е такова. Лоурайт! Ето вижте сега, 70. Цъкам това, макс 70. Но ние понеже сме много културни инженери, тия неща не ги спазваме. Та, вече се казваме при Ноксърс. Не, ударихме се. Между другото, знам, че ако се удариме силно с висока скорост в нещо, независимо какво, може да умреме или да ни вземе кръв, зависи от скоростта. Примерно сега ще се ударя някъде. С такава скорост. Не вярвам да умра. Ако умреш, повтарям. Да, взима ни кръв. Бая. Правят тъпи неща, извинете, но просто искам да разуча малко повече играта. Това няма го гледам и това. Просто не ми интересува. Я, това автоморга. Да, точно това е автоморга. Ето. Автоморга. Какво? Трябва да стрелям по... Шотдъл. Трябва да оцелиме горивото. Победи. Та, птицата. Хора, гати. Х. Прибирам си с Х пистолета. Дали мога да го извада така? Не може. Така, сега къде трябва да ходим? Drive to the Lone Star. Къде? Drive to the Lone Star Bar. Трябва да ходим до бар. Бати дългия чаптър. Топ! Клип ще стане гати дългия, но няма значение. Какво ще правим с това?
че сменяме радиото. Аз съм изключил звуците от радиото, защото просто не искам радио. Вие ако искате да слушаме радио, окей, напишете в коментарите. Или ако искате музика, която си е от самата игра, нали? Аз такива и на Майнкрафт, навсякъде съм махнал такива. Не. Hey, what's the rush? Money don't buy you happiness, you know. Get the fuck out of here. Вижте на картата синьото, където е така синьо. Означава, че това е полицията. Това малко ще ни... Sand Island still the same shithole it was when I left? Карам бавно, спокойно, не се пенявайте. Shit. How the hell did that happen? All the moolies flew south for the winter. Of course Полиция it's still отляво. a shithole, Vito. You only been gone a couple of years. Gonna take a lot longer than that for that neighborhood to turn around. Ако можех да се удара и в 28-та кола. Надявам се след това да свършим чаптера, защото става доста дълъг този клип. Hey, what are you worried about? They're animals. All they do is sell dope and kill each other. They ain't gonna bother a guy like you. Прота, какво да кажа? Извинете. Прота, ама объркахме пътя. What's the deal with that? Can't do business without it these days, especially in this fucking neighborhood. Така. You really know how to inspire confidence, you know that? Значи. Така ми е доста яко. Защото гледайте как са го направили гумата да ви... Само да ви омеква, като има скокче. Гледайте са. Ако някъде... Като се ударите... Гледайте как някак омеква се едно. Не са на бордюра и слизам. Гледайте как омеква, уау! Това е до някъде реално и до някъде не, защото да омеква чак толкова гумата като... Супер, така най-яко за каране, ма искам малко тук щеше да омекне доста. One of these days, I'm gonna buy a house here. Look at this guy. Wow. Even back in day, and he's too good for his old neighborhood. Hey, what are you breaking my balls for? I'm just window shopping. Гледайте Years го. before I could afford a place like this. You got champagne tastes and beer pockets, my friend. И когато при чингетата бутнете човек... Не, то така или иначе винаги ви фаща, когато бутнете човек. Но ако се ударите примерно в кола, ви казват, че си пиян или нещо такова беше. Гледайте как омекват. Това е супер яко. Отпред не е толкова. Така по-ужасно. Само ти се клати екрана и не знаеш къде са... Господине, спокойно. Спокойно. Нищо не съм направил. Дигнал съм малко повече. Бях бегал. Не искаме фащат, защото са зад мене. Я сега къде отива. Оле, сега трябва да крадем кола ли? Гати дългия чаптър. Добре, този клип ще се качва 28 часа. И аз извадим пистолета за всеки случай. Не! Верно ли сега? Верно ли сега? Я му вземем броението. Какво е? О, револверче. Яко. О, не! Бягам от тия. Бягам, качвам се в колата. Бързо, бягай. Бягай. О, не. Да, бати не реално. Бягай. Не искам да се занимавам с тях, защото... Леле, как бръмчи. Вен. Давай, на тука завием. Ох, точно на тука това. Давай. О, това са бандитчетата! Нещо се разправят. Не ме интересува. Зад мене коли има ли? О, добре, че не се ударих. Защото това може и да ми вземе кръв. Дай, БМВ-то! Казах, че ще снимам най-вече на Майнкрафт, но ще снимам на доста игри. Но да, наистина най-вече на Майнкрафт. Много дрифтите, ако може да. Като костенурка отзад. О, падна и таса!
О, това колко е яко. И знам също, че когато ви се прецака колата и видими черно, ви такова. Сега. Не стана. Когато видими черно и знам, че... Чакайте, че... Като видими черно, ви пише Fix the car, отивате на предния капак, цъкате F или E и той си оправя колата, примерно за 3 секунди, 5 секунди най-много. Ви бави да... И не ви оправя съвсем, нали, а ви я прави да пуши не черно, а бяло. Тоест още един удар и пак ще се прецака, но колкото да си я заведете, ако ви е някаква много тунингована кола, която сте си я запазили, колкото да заведете до вкъщи да си оправите или до бодишопа, мисля, че ще успеете. 40 км. Аре, цъкам ел. Не ме интересува. Не ме фащайте. Чакайте така малко повече да ви погазим. Опа, тук имам някакви червени. Wanted? Тази кола е wanted? От кога? What the fuck? Взел съм я wanted или сега нещо съм... Не съм направил нищо. И сега не съм я фанали. Сега гледайте гумите. Не стана. Тук и бързина, и wanted, и въобще бе, всичко ми е... Дай, бягай, дрифт. Добре, успях да го направя. Бягай. О, тук гумите силно са умекнали да се спукат. Добре, тук някакви глупости. О, 300! Да, let's go home! Мисля, че сега като го заведем в хома, просто... Мисля, че вече ще спре. С тази кола ще си ходим до хома. Гледайте гумите! Просто гледайте. Пати! Това е реално, не толкова реално, защото не умеква чак толкова, наистина. Просто това е ценно спукана. Гледайте! Нещо се тропа. Какво ми е отворено? Значи можете си отваряте багажник и преден капак. Без да ви е развалена колата, също може. Не. Бегайте. Яса? Да, до 70. Yeah, but I almost got my ass kicked. I didn't live through the war just to die at Sand Island. Hey, that's all part of the deal, pal. Take it or leave it. Besides, it ain't like you're qualified for anything else. I guess you're right. Don't worry about it. It's all gonna be a piece of cake. So, what's the story with Brewski? Mike's a good guy to know. He's a little grouchy, but he's always got a scam going. Ще дигне ли, ще дигне ли, няма се дигне. Spent some time inside a while back. I heard he used to stick up gas stations. Това някаква женичка беше. Сори, ако имам зрители жени, просто казвам женичка. Може и пръч да имам. Оу, 2 гуми. Дабъл гуми, как се на английски? Аз не знам. Дабъл уил, да. Дабъл уилс. Дабъл уилс по-скоро, защото са 2. Да, естествено, шкапа, аз съм пронали. Не забравяйте това. Слизам. Да, разбрах тук са с този гараж, моя вече, това е най-добрият. Use the garage, buy just апартамento стори, нещо си. Сега какво? Паркинг да гараж. Оф, искате да вкарам колата в гаража. Да, той на всека манджа ме редия и той се качи. Аз съм точно до него. Готово. Аре, по-бързо, Джо. Моля те, много си бавен. Да, той се телепортира при мен, нищо че отзад. Да, от за какво, ето? То това си е нормално и в живота така става. Като не изчакам някой,
Той се телепортира при мене. Аро, това е апартамент. Сега какво искаш? Добре. Искам да вземам храна от хладилника, че аз да си взема, де. И това би трябвало да ме реджене. Какво? Кола, бира или сандвичи? Не, искам кола. Малко кофеинче. Май сме готови. И? Спиме. Така, сега дали свърши чаптера. И това ще... Това е чаптер 3, добре. И това ще е за днешния клип. Ако ви е харесал клипа, натиснете палец нагоре и чао.